Здравейте, аз съм Пламен Гирганов и ще ви запозная с програма софтуер, който се прави караоке. Програмата се нарича Carafun, тя е доста стара и вече не е налична като апгрейд. Какво означава това? Означава това официалния сайт. Означава, че оттам можете да си изтеглите само плеер, ако има направени готови караокета. Сега това, което аз използвам, е редактора на тази програма, който го имам като инсталационен файл. И ще разкажа малко повече за самата програма, какви функции има и как това, което го имам, го превръщам в видео и го качвам в мрежите, за да бъде използвано от всички. Първо, програмата е блокирана за използване или като караоке редактор през 2011 година поради много оплаквания за кражба на авторски права. Аз мисля, че учителите и това, което ние правиме като функция, не можем да бъдем обвинени, че крадем авторски права или продаваме нещо, особено в общообразователното училище, преподавателите по музика. Така. Програмата съм си инсталирал на руски език, тъй като за мен той е по-удобен, по-разбираем и мога да го използвам като средство. Така. В началото, когато се стартира караоке редактора, имаме дали да създадем караоке или заготовка. Тези функции, понеже програмата е доста стара, не работят. Може да отворите някой проект, който е правен и ви се зарежда това, което сте работили. И има съхранени аудио, текст и подреждането на едното с другото. Има видове панели на инструмента, настройка на състоянието и да преглеждате изпълнител. Това е било предвидено, но вече не е работещо. Това, което се изисква минималното, за да може да настроите и да направите караоке, първото трябва да извикате музикалния източник. Тук горе в най-горната лента има едно говорителче с ноти. Източник от библиотеката и си извиквате в библиотеката аудио. Желателно аудиото да бъде MP3, защото MP4 и другите формати на аудио не ги чете. Пробвал съм най-различни варианти. И единственото, което може да се употребява, е MP3 в всичките му разновидности. Все пак говорим за работен вариант, така че при работния вариант търсиме минимално представяне и шоу и максимално качество като крайен ефект. След като сме избрали аудиото, то се появява една жълта лента, тук най-долната страна, което означава, че аудиото е заредено. И ако пуснем, вече аудиото тръгва. Сега тук имаме библиотека, в която библиотека можем да добавим изображение, което изображение да бъде за начален екран. Не ви съветвам да го правите, защото изображенията обикновено са с... много ги разтяга и буквално изглеждат смешни. Това е първото. Второто нещо, което съм забелязал и съм го констатирал при беседването с деца на различна възраст, че всичко различно от текста, който се появява на екрана, е ги разсеял. Настройка на фона. Аз слагам зелен цвят на фона, защото този зелен цвят не дразни очите и не натоварва особено децата взирането в екрана. Каквато ще да е резолюцията на телефона, защото децата обикновено на телефон и на таблет го ползват, това не натоварва очите им, което е много добре като представяне. Може да се слагат различни филтри, които филтри са евентуално ако има изображение и да се прави
това изображение да бъде негативно, да бъде леко видяно или да бъде като воден знак. И в долната част има едно падащо меню, което е прозрачност, дали да бъде негативно, адаптивно. Това е във връзка с изображение, ако слагаме изображение като фон. Така. На този бутон, който е в горната част, така нареченият свойства, това е описанието на карокито. Това описание ще се появи в заглавието или в началото на стартирането на карокито. То ще бъде като заглавна час, някъде около 10 на секунди е и ще бъде заглавие и изпълнител. Тези два реда ще се покажат. Останалото, каквото и да напишете, то няма да се показва като визуализация. Аз ще напиша само похвали се Иван, лазърска песен и след това ще видите в визуализацията как ще излезе, като стане готово. Така, второто нещо, което трябва да имате готовност да го копирате и да го поставите, това е текст. Подготвил съм текста на тази песен, която ще правя и съответно копирам и го поставям в редактора, който е на текст. Тук имаме изменение на текста и го поставям. Така. Сега тук искам да уточна така, тънкости, които са свързани с начина на подреждане на караокето, за да може да излиза в съответния ред или как се подреждат посрички. Така. Тук имаме текст, който обикновено ние музиканти, учители по музика, поставяме с наклонена черта и две, което означава, че съответният текст се повтаря два пъти. Ако е с ноти, ще бъде с две черти и с две точки. Тук обаче трябва да бъде изписано всичко едно към едно. Защото, след малко ще демонстрирам, самата песен върви в следния порядък. Да пусна малко по-напред. Разделяме на срички това, което сричкуваме общо взето текст. Похвали са. Разделянето става с наклонена черта. Иван добър юнак. И отдолу. Иван бър юнак. Така, сложим и точка. Сега ще направя втория ред и след което ще синхронизирам текста с мелодията, която е на самата песен. Защо ще го направя? За да визуализирам това, което имаме за цел да направим. Сега, всеки един символ, който е отделен с интервал, например цифрата 1 и куплет, след това ще демонстрирам как става,
ще бъдат отделени като две отделни появявания или първо едно, след това е куплет. Първа група, също като се заложи, ще бъде появяване като едно цяло или като една цяла сричка се възприема от самата програма. Сега ще се опитам да търса скоростта. Да. Тази програма има възможност скорост на запис. Намалява с 25%, намалява с 50%, в зависимост от каква е бързината на песента. Сега ще ви покажа как се получава. Синхронизиране на текст, десен бутон и синхронизиране на текст. И от тук ви пита дали искате да го направите. Сега, преди да натисна да, ще демонстрирам, ще обясна. Синхронизирането на текста става в момента, в който чувате сричката, която трябва да се появи, или надписа, който искате да поставите, се натиска Space. И по този начин поставяте отметка, че тази сричка, съответния символ или група или дума, като цяло трябва да бъдат на съответното място. Така, само че аз не съм го пуснал от самото начало и не бях готов. Пускам пак синхронизация. Сега се връщам назад. Втората част, която не бях синхронизирал или не бях разделил на срички, че си има, че си има, конче и ровито, там излизаха цели думи. На първия цифра 1, която е с лупичките в горния край, имаме настройки на текст. Какво означава това? Имаме различни шрифтове. Аз обикновено използвам Times New Roman и с големина някъде около 24. Имайки предвид, че е зелен фона, поставям контрастни цветове, като това е предпочитание на всеки. Съобразете се с това, че това, което ще се вижда на много малки устройства, на телефони, ще се вижда на различни по марка и по разновидност и трябва да бъде доста добре контрастно представено, за да може да се вижда този текст, който описваме и да бъде функционален за използването на децата. Граница. Дали има тънка граница, дали няма граница, това са различните очертания на текста и вие преценявате дали да го има или няма. Посреднение. Може да бъде в ляво, може да бъде в дясно. Най-добрият вариант за мен е да бъде в центъра, за да може да се вижда. Равно отгоре до долу. Може да се движи и в вид на Междузвездни войни. Текста както е. Всичкото това нещо е доста интересно, но имайте предвид, че вече граничи с разсейването или с загубата на концентрация от страна на децата, защото те започват да се заглеждат в други ефекти или дейности, които са зад кадър. Имаме
различни ефекти за появяване или за маркиране на сричките. Намаляване, увеличаване, движение отгоре надолу, движение от дясно наляво, стрелба по гълъби, което е доста забавно, но пак казвам. Губи се центъра и аз затова предпочитам основните настройки да бъдат без ефект, а да се Защо го казвам? Защото понякога може да се случи така, че без да искате да сте допуснали грешка на някоя сричка и по този начин да не подскочи съответната сричка или думичка и това да създава грешна представа на децата. Или да не е функционално най-малкото. Така, ако прецените, че дадена сричка не е на съответното място, можете да я придвижите с натиснат ляв бутон на мишката и по този начин се появява по-рано като изпълнение. По този начин допълнително можете да си редактирате това, което сте направили. Ако искате да синхронизирате от определен момент натам, просто поставяте марката с левия бутон се натиска, отново давате синхронизация и трябва да бъдете готови да реагирате много бързо, защото синхронизацията реагира се доста бързо и трябва да бъдете готови с пейса, за да поставяте марката на следващите срички, които са от текст. Ако имате да редактирате или да промените някъде да видите, че не сте добавили наклонена черта, за да отделите сричка, избирате си корекция на текста, че си има. Разделяме има. И по този начин са маркирани тези срички. Сега ще се опитам да го синхронизирам. Това беше първия куплет, който предполагам, че сме го синхронизирали. Сега ще го пусна пак от начало. Така, тук се появи един момент, който само момент да опитам да направя една настройка. Да. Надявам се, че няма да се появява повече. Втората група, че си има, сричката трябва да започне по-отрано. И сега ще се опитам да го коригирам на ръка. Така. Останалата част от песента ще я правя и синхронизирам по-късно. Сега ще покажа какво аз прилагам, за да постигна този ефект записване на видеоклип. Самата програма има заложено експортиране в различни формати на видеофайл. Но понеже програмата много отдавна не се поддържа, нито един от тези файлове не дава да бъде съхраняван или да бъде експортиран. Още повече, че аз го използвам, програмата използвам под Linux, нали, инсталирана е чрез софтуер, който чете програми за Windows,
Още повече тази функция няма да бъде използвана. Тук откривам една скоба, че се налага записване на екрана. Можете да го правите с каквато програма имате записването на екрана. Първо обаче трябва да бъде съхранена продукцията, това, което сте направили. Съхранявам и в отварящ се прозорец ще се появи караоке плеер. Такъв плеер може да се изтегли, го има от всякъде, но трябва да се заложи караоке, за да може да бъде четен. Така, за главната страница, или това е заглавието, за което говорих, излиза похвали се Иван Лазарска песен, това, което съм описал. Този екран, който виждате с караокето, на тези очертания аз използвам програма за запис на екрана, която се нарича VocalScreen, и си маркирам екрана на този прозорец, който излиза караокето. Стартирам записа, след което стартирам караокето да продължи. Така, обърнете внимание ширината на текста, самите изречения как се подреждат, за да могат да бъдат в рамките на този прозорец и за да можете да ги използвате. Това има значение, когато правите настройките на размера на шрифт. Ако е прекалено голям размера, той ще излезе извън този екран, горе-долу това очертание ви се явява екрана, който преди малко видяхте на караоке плеер. Така че съобразявайте размера на шрифта с това, което ще се види, за да бъде използвано и да бъде функционално. Това е цялата философия или последователност на правенето на караоке. Изискват се няколко стъпки, които ако ги спазвате, ще можете да постигнете това, за което говоря, и вие самите да си правите караоке. Надявам се, че съм ви бил полезен. Аз бях Пламен Гирганов. Благодаря ви за вниманието.